господин Декан, скъпи гости. Радвам се, че имам честа да открия представител на Педагогичната дирекция на доцент доктор и инженер Лъчезар Кочев. Радвам се също, че бях и председател на неговото жури. Сега за Лъчезар Кочев мога да кажа много думи вече доцент Лъчезар Кочев. Той е нещо подобно на кубовата Елена, за което се борихме много войни и между катедрите, но в крайна сметка нашата катедра го спечели, катедрата на мен, защото малко заслужава, защото е малко на трети катедри. Така, ами, лекцията няма да е моя, така че ще ни извини, аз ще бъда кратък, да пожелая, мога че да изнесе една смислена, приятна и както казва, казваше професор Константинов, кратко, ясно и неразбрано. Благодаря за пожелание и сертификацията ни. Аз много се радвам, че ще мога с вас да споделя. Темата е ясна сама по себе си. Именно някои емоции, които съм забелязал, които съм прилагал и при толкова взето считам за достатъчно вече. И опа! Първият избор от зеленото нагоре, който да речи господин. Една класическа задача, регионалната. Може би не са, да, пише, че от 15 век. Всъщност, предварително ще кажа, доста преди Рома, но някои неща, които ще видим, ще се окажат наистина предвестник на неговите изводи. И така, задачата изглежда просто. Има паметник върху постамент и наблюдател, който е по-нисък от постамента. Търси се максималния ъгъл, от който той ще го вижда и както е формулирано в оригинал, да изглежда паметникът максимално голям. Решението е невероятно просто. Трябва да си пуснем една окръжност през граничните точки и оттам нататък допирателна към линията на наблюдение. Ако и отчитаме малко кривината, не става толкова просто, но въпреки всичко степен на точка спрямо кръста, за тези, които спомнят геометрията, е едно елементарно построение. Кое е красивото в тази задача? Това, което не беше написано като сертификат на регионалтанин, че той всъщност е първият, който е написал тригонометрия. Следователно би могъл безпроблемно да се реши задачата по този начин на всичките окръжности. Но той решава следното. Нека видим. Разгледаме възможността двама наблюдатели синхронно да се движат един срещу друг. Единият от достатъчно далече, другият от основата на постамента. Тогава единият ще гледа увеличаване на паметника, но също и другия. Е, някъде те ще се сблъскат и тогава би следвало да бъде оптималният зрителен ъгъл. Следователно, от гледна точка на това, че всъщност ние можем да разширим позицията до геометрично място на точки, което е окръжност, т.е. да гледат и от другаде, в крайна сметка ясно е, че се връщаме в началото да получим допирателната окръжност. Брилянтно разсъждение. Всъщност, красивото на този извод, освен че в крайна сметка се разглеждат синхрона между двамата, които вече при естествена наука схема, означава, че имаме около столетия и повече преди, както казах, Рол, усещането за екстремност, т.е. стационарност на решението и единствено не било такова. Но едно по-силно разсъждение лично на мен много ми хареса. Всъщност казах, той може да разгледа задачата чисто тригонометрично по линията, но той решава да разшири анализа в равнинен смисъл. Това по-нататък ще видим как ще се отрази сега. Това пак ли е следващо? Точно така. Защото отиваме на следващата красива екстремална задача. Две точки в равнината, една полуравнина спрямо правата. И търсим върху нея точка, такава, че сумата от разстоянието до нея да бъде минимална. При това положение тук отново имаме едно много бързо и красиво решение. Просто строим симетричната точка. И оттам нататък очевидно това ще бъде търсената оптимална точка. Оттам нататък вече е следващото красиво разсъждение.
Ами ако ние запазим това разстояние постоянно и след върху тази права, ние ще имаме точки, които са устоящи на по-голямо разстояние, то тогава кривата при това постоянно разстояние ще се окаже неистина. Да. А от тази нататък, вече очевидно заради пропорциите, се оказва, че това ще бъде ръкоплувеща, а това външната ръкоплувеща. Моментално доказахме едно красиво свойство на Евклида. После, вече можем да поставим задачата малко по-разширено. Ами да поискаме пък това разстояние, т.е. тези разстояния да бъдат такива, че разликата между тях да бъде постоянна величина. Тогава получаваме хиперболи. И вече нещо, което е правено доста отдавна, не мога да кажа кога, но следващото разсъждение, а какво ще стане, ако наистина аз се движа именно по тази хипербола, т.е. с тази характеристика, плана на малките премествания, на достатъчна възраст и той. И тогава вече просто се вижда, че нормалната към елипсата е тангента към хиперболата и обратно. Т.е. това са две спрегнати криви, които ни дават съответно фамилията ортогонални елипси и хиперболи са фокално построени. Всъщност тази задача много е хареса преди време, когато предавахме единичко устройство в информатиката, като демонстрация, че оптималната ориентация на лентовия оптикач, всъщност и ремъчния по същия начин, е именно по хиперболата, която е между ролките, които упоменаващите ролки, които крайна смята е подвръщат. Така че, на пръв поглед абстрактно носи с достатъчно инженерен принос. И оттам нататък вече последното, което трябва да построим, това са асимптотите на хиперболата. Всъщност, нея спокойно я задаваме чрез фокуси, връх или асимптоти. Т.е. тя е еднозначно определена от тези си параметри. Ясно е от тук нататък, че след като минахме в конични сечения, акцента от тук ще бъде именно върху тях. И така, конични сечения. Всъщност, преди видяхме, че можем да си построим колкото си искаме точки от една елипса или хипербола, въобще от едно конично сечение. Но въпросът е дали можем да определим нужна точка от нея. Доколкото пресеща точка направа с елипса, зададена по две точки и съответно елипсата зададена по този начин, като че ли нищо не се вижда. Иначе да си го послужи от това, когато да спусеш правата и казваш ето тук, интерсекшън, да, няма никакъв проблем. И това да сяга с линия хипербола. За решението на този проблем, подхожда на последния начин. Крайна сметка, елипсът е конично сечение, в частност и на цилиндра. И оттам нататък достатъчно е да определим при едно подходящо построение, къде всъщност нашата права провожда цилиндъра, от който е образувана елипса. Става по този начин. Просто си развъртаме нещата и намираме къде са проводите в канонично изправения цилиндър с завъртяна точка и така нататък са да не влиза в ужас. След което се връща обратно и вече нямаме никакви проблеми. Тоест, стигнахме до там, че вече намерихме не просто някаква, а определена точка от елипса. Ако продължим това разсъждение, така и срещу. Всъщност, малко по-пространно показано в комбинация със същия изглед на преди направената поемерия. Сега, търсим добирателни точки, т.е. вече двойни точки. Задачата в този случай е само точка и елипс. Ами правим същото. Но вече строим нещата по смисъл. Ако право е допирателна към елипсата, то тя е допирателна и към цилиндъра. Съгласно достатъчно е да си направим развъртане по същата схема и да си построим допирателните правила. Ето го и как изглежда в този. Така. Три. А? Не е пак. Да. По същия канон вече ще разгледаме и как се работи с хиперболата.
този случай трябва вече задължително да използваме конус и първоначално си го избираме така, че той да е гармонично поставен, т.е. секущата ръбина, която поражда хиперболата, да бъде успоредна на неговата ос. И при това положение вече построението е горе-долу ясно. Ние имаме устойчив връх, имаме секуща ръбина с конуса, която непременно, минавайки през върха му, ще бъде по-образуващи, които са също прави, с стъпки върху по основата на конуса и оттам нататък процедурата вече е съвсем ясна. Всъщност, тук пропуснах нещичко да кажа, че това е хиперболът, която беше в предишната задача, е последната хиперболът, която съм творил по точка канонично, защото не биваше. Докато всичко тук вече си е правилно като канонично сечение. Неудобно е, но автор не поддържа да стои сам хиперболът, за разлика от ЕГС. Така че, ето и съответно тринтето, то пък се получи съвсем бързичко, няма никакъв проблем. И оттам нататък минаваме към аналогичната задача, която също ще ни трябва след малко, именно да си построим и допирателните към хиперболата. Профилираме практически по същия начин. Тоест, през върха секущи равнини, където са и стъпките, и оттам нататък вече нямаме проблеми да намерим по аналогия ето тези образуващи и съответно да си ги върнем там, където ни е нужния план в построение. Така, това, което е просто превод на предишното, но примерно. И съответно следващата аналогия, че в дадения случай по същество ние определихме допирателните към хиперболата не чрез текуща равнина само, а чрез допирателна равнина към конуса и следователно правена като пресечница на равнината на планиметрично построение и от нас намерената допирателна към конуса равнина. А тук са последните две любопитни прави, които са през търсената точка S, но са успоредни на асимптотите на хиперболата. Защо? Ами, крайна сметка, те хем пресичат хиперболата, а на хем са успоредни. Преди видяхме, че те пресичат хиперболата, правят пресичат хиперболата в две точки. Къде е тук втората точка? За първи път се появява идеята за безкрайност и потенциал не собствените елементи на пространството да бъдат вкарани активно в него. Тази комбинация от идеи, всъщност, от по-старото поколение, които сме научили пълноценно дескриптивна геометрия, достатъчно бързо разбраха, защото те са ликвиди. Вече е малко позабравена, но след като Аполлоний ги е решил, значи, те са една класика, която несъмнено трябва да се помни. Но бих акцентирал върху най-сериозното наследство, което може да се види от тези задачи. Де-факто, планиметричен проблем се решава чрез стереометрична конструкция. Това е страхотно. Не оставаш да гледаш само в собствената си равнина, а поглеждаш отстрани, отгоре, отпред. И ако комбинираме със задачата на регионалтан, където пък казах, че излизаме от линията и гледаме в равнината, на един дъх вече е идеята за едномерно пространство. И това не оставено от Аполлоний. Първо с невероятна математическа интуиция, първи Архимед. Логично е при това положение трудовете ми да са основополагащи за редица последващи открития и едва ли той не се е досетил за това. Защо го е написал? Те ще стане ясно малко по-късно. Но, както термини асимптот, абсиса, ордината, апликата, всички са негови и са запазени в последствие, на които е стъпил и Декарт. Следователно, това наследство действително, да си способен да гледаш нещата отстрани и отгоре, пак повтарям, за мен е едно страхотно негово завещание. Така. И после, след като стигаме до него, явно се вкарваме и в Аполлоний задача. На пръв поглед също планиметрия, но
сметка ще видим как ще бъде приведена отново към стереометрия. Все пак тази технология си е добър. Окръжност до приятелна търпил на 5 дадени окръжности и не съпадащи в равнината. Той се е занимавал достатъчно подробно и следва да различни случаи. Тогава, когато окръжностите са точки решението единствено, в общия случай те са 8 решения, което показва, че са не повече от 8, доколкото достатъчно обстоятелство ни следва различните алтернативи. И разбавно мога да кажа, че и задачата на регионалната е вариант на полонивата задача. Окръжност минаваща през две точки с нулев радиус и окръжност без крайна радиус. Така че, нищо съвсем различно от идеята, която следваме. Сега, от тук нататък, вече, за първи път, когато се сблъсках с нея, беше още като дипломат. Конструирахме едно редукторче, което нарича се частотников тип, формат, подреден кръг. Предполагам, че някой е чакал на този да спомена частотник. И оттам нататък въпросът беше да го поберем във възможно най-малък корпус. Това означава да поставим външната обхващаща окръжност, т.е. допирателната на личните. Задачата се оказа в тригонометрия ужасна. И почти блокира, тогава беше едно еполче, защото алтернативите на решението очевидно са 8 и трудно се филтрира кое как да бъде. Затова тогава решихме по много бързия начин. Избрахме си точка, построихме една окръжност, видяхме къде да я коригираме и буквално с три итерации на перегъла си получихме нужното. Огледам точка на това, че така не ще трябваше да използваме стандартна права. Тоест, не ни е нужното перфектното, не ни е нужно перфектното решение. Но въпреки всичко задачата си остана още повече, че и други колеги повдигнаха въпроса за подобно нещо. След като се появява така, нямахме никакви проблеми. Втори смисъл, както беше поставена задача, тя очевидно може да се интерпретира и като оптимизационна. Но всъщност не е задължително. Затова по-нататъчния анализ показва, че геометричните места на точки, където би следвало да бъдат центровете на окръжностите доприятелни едновременно към две дадени от тях окръжности, всъщност представляват хиперболи. Действително, ако от тук до тук е толкова, от тук до тук е също толкова, остава разликата между двете окръжности. Всъщност тук съм избрал построението да бъде по-писана окръжност. И сега, преди да стигнем до там, още едно разсъждение. Вече съвсем в стил Аполлони. Ами, хиперболите можем да ги получим като инцидентни върху три конуса. Тези три конуса, като елементи на едно и също пространство, се секат в техните пресечници. Тогава линиите на взаимно пресичане непременно следва да носят и пресечните точки на хиперболите. Това означава, че е достатъчно да намерим линиите на взаимно пресичане и върху тях да търсим хиперболите. Би изглеждало по този начин. Ето ги. Трипонуса, това е иллюстрационно, сечем ги с параметричната равнина и след това мазаме капаците. Т.е. това отгоре, което е останало. Ето е параметричната равнина, ето си и съответните хиперболи, те се някъде се пресичат, а ние не знам взаимно пресичане са тук. Въпрос ли, идеята е малко ужасяваща доколкото, доколкото все пак ние заменяме задача за пресичане на двойка криво от втори ред с задача за пресичане на пространствена криво от четвърти ред с равнина. Горе-долу същото, ама все пак не изглежда добре. Защо просто когато може и сложно? Защото не можем да намерим такива конуси, че всъщност линиите им на взаимно пресичане да се разпадат на двойка конични сечения. Комбинация от елипси, елипса и хипербола, парабола евентуално и така нататък. Ето как изглежда това. Така. Ето. Всичко си е канонично, а в това положение ние виждаме линиите на взаимно пресичане просто, както колега казва на времето, на ръб,
следователно като правило. Остава от там нататък да ги определим какви са, да намерим къде се пресичат с планиметричната равнина и решението вече е ясно. Всъщност, от тук нататък няма да влизам толкова в подробности за решението от гледна точка на това, че всъщност по-съществената за мен задача е, а тя вече е решена, е доколко Аполлоний я е решил. Това предизвикателство дойде от една кратка реплика в математически енциклопедичен речник, къде пише задача поставена, а евентуално и решена от Аполлоний. Но никъде го няма това решение. Така че всъщност изследването ще го видим в този му вид. Да, малко завъртяно, много красиво, нали? Така, и от тук нататък вече въпросът се свежда. Как да подберем конусите по начин, щото действително да постигнем подобна конфигурация? И тук се оказва нещо несъмнено много красиво. Нека това е равнината на хиперболата и един конус канонично построен. Всички други конуси имат върхове върху елипса с върхове в фокусите на хиперболата и фокусите на върховете на хиперболата, ос допирателната елипса на тая точка и образуващи фокалните радиуси. Действително, демонстрация на това построение. Ето малко и по-така да се види, че хиперболките са едни и същи. А ето го и доказателството. Няма да видам подробности. Тук ще използвам техниката на обратния ход. Просто избираме точка от тази елипса по същество, посредством пускането на фокалните радиуси, строим нормала и тангента, пускането на конус да бъде пресечен с равнина ускорена на планиметричната и констатираме след определено развъртане, че асимптотите на гиперболата са ускорени на това сечение. Обратно, това означава, че двете гиперболи са еднакви, в резултат на което ние сме постигнали под основката на тази елипса като геометрично място на точки в върховете на конуса и въобще всичките му следващи определености. По-лесно става с ето тая кръжност, но това няма да го обсъждам, тъй като подобна конструкция от малко по-късно време. Това е така наречената дъвливен ток или сфера ток, е по-стара терминология. Другата е някъде тук, не е, не съм нарисувал. Чрез която конфигурация прекрасно се описват и обосновават фокалните свойства на коничните сечения. Всъщност, сега ще подскажа, че ние по-нататък ще използваме тези топки и като можови от гледна точка на това, че тогава гарантирано ще имаме разпадане на линията на взаимно пресичане на двойка равнинни сечения. Така. Това вече е, тъй явно стана дума и за Архимед, който е бил примерно, но не просто математик, а инженер. Евентуално как той би решил проблема с това, да ни изкуство и такъв механизъм. Крайна сметка, точно му качваме. Съответно, лостове или колиски по-правилно, които да носят симетризацията на вещата, перпендикулярно на нея тангентата и като почне това нещо да се клапи и за да се оттегнат и нишките, би следвало в крайна сметка общо взето да се имитира движението на оста на конус. Сега имаме тук пред проблем, че все още колисният камък не е известен, той се появява около 1100-та година някъде, но въпреки всичко Архимед има на разположение достатъчно първостроители, които имат въженца, дърводавци, а и асистенти, които да държат правилно ръководящата, защото да компенсират всичките недостатъци на заплащане. Разполагали сте да плащат си ръко за компенсиста. Така че, тук подходът вече е кинематичен.
Нещо, което в последствие ще се окаже проблем. Но, както виждате, възможно. Сега може да го построя в АУТКА, съгласен съм. Но след като от моите студенти очаквам да скицират добре и съм ги навикнал на моя леко екстравагантен графичен стил и да ме разбират, за аудиторията, надявам се, не е проблем, а още по-малко обида, то си слави. И така, за да стигнем по-нататък, има още една интересна констатация. Ако в триъгълник изберем двойка равно отстоящи от средите на страните точки и през тях пуснем по този начин прави, то те ще се пресекат на една права. Това е красота за всичките ме мисли. Три точки на права, истинска мечта. Понеже знам, че някои го знаят, по-точно казвам, поне трима-четирима, виждам, че са пречени, при това положение, просто имайки предвид, че така. Лекцията е публична, може да участваме. Съгласни ли са колеги? Да. С това доказателството е завършено. Използвахме експертиза, която го съдържи като доказателство и някъде друга. Нещо повече. Разглеждайки това нещо, се сетих за един друг велик електрик, Йоханес Кеплер, който, за да стигне до извода, че орбитите следва да са елипси, стъпва само на едно наблюдение. При пресмятане според Коперник на околокръжности, той констатира разлика спрямо обсервираните данни на тип от Дебраке 8 минути. А той знае, Тихо не е грешил повече от 3 минути, следователно грешката е в модела. И тогава констатира този си закон, следващите, които дават шанс последствие на Нютон да си свърши до края работата, защото да имаме класическата механика втори минут. Затова, все пак, лекото позоваване на малко по-интересно доказателство може да бъде следното. Ами ние през тези прави можем да си построим конуси. Няма да се окажат прави кръгове, за съжаление, навсякъде. Но общо взето ще формират една равнина, към която, т.е. ще има равнина, общо допирателна към тях. Е следователно тая равнина ще сече планиметричната такава в една единствена дирека. Тоест, действително показахме, че при тая конфигурация ние имаме условието за три точки направо. А тук са експерименти. Просто признавам, че изпитах удоволствие от това и оттам нататък си поигра. След като казахме, че конусите не е задължително да са кръгови, оттам нататък вече отиваме да си построим трите елипси, които ще са геометрични места на конусите. През тях по същия начин би трябвало да минава обща допирателна равнина. Въпросът е на мен. Направо да изглежда сложно да им търсим върховете. Много просто се оказва отново. Просто трябва да си изберем едно отстояние, т.е. вертикала, и оттам нататък да намерим къде се секат на току-що построените прави равни дирите. И както виждате, нещата излизат. Знам ли до това отговорно? Абсолютно. И да, тато минаваме вече към конкретно построение. Понеже това е първото решение, което направих, и съвсем естествено не го избрах като най-красиво, в крайна сметка най-емоционално вързано. Така. Значи, това е всъщност дирата на равнината допирателно едновременно към трите елипси. Тоест тази, която ще носи осите на конусите. Нека я наречем околонева равнина. Оттам нататък вече увеличаваме, защото строим по три точки, а ние от гледна точка на това да се проведе решение. В интерес наистина точно това построим, карат много автокада и себе си в тързание, т.е. на границата на точността вече. До сега не го бях постигнал. Вече по
от тук нататък, това е цялото решение, където поотделяме отделните етапи, ето ги, и това по същество е самото решение. Използване, разбира се, може от концепция за взаимоортогонални проекционни равнини, но това лично е задължително. Доколкото коя е изобразителна равнина, ние можем да я представим отделно и да я съвместим с коя да е обща или фундаментална равнина. Така че, логиката е следната. Получихме си аполонивата равнина, пуснахме си тук, за да видим как те са ориентирано погледнато отляво, след което си я построихме в истински вид, оттам нататък си я принесахме насам, където да свържем с съответните конуси, пренесохме и планиметричната равнина, т.е. равнината на пиперолата, където ще бъде. Оттам нататък, нищо се изгнава, добре. Оттам нататък вече намерихме сечението, върнахме се обратно и построихме окръжността. Ето тук е получената пиперола от пресичането на двойката конуси. Защо не съм построил третия? Еми, не е нужно. Защото двете хиперболи, пресичайки се, определят достатъчно една точка. Първо. Второ, има едно наблюдение, че по същество представител за това построение следва да са хиперболите описани около окръжността с най-малък радиус. Така че всъщност това се получава. Ето го 3D. Значи, това си е общото положение, след което го изправяме, за да можем да видим колко истински това е ъгъл. Сечем го, махаме капаците, после намираме провода и накрая го връщаме в отговорното положение, от което тръгнем. С това задачата е решена. Решена при това стил Лунин Перкс. Доказателството на това решение, всъщност инженерен смисъл, може да го кажем направо. Или да го построим, значи всичко е готово. Ако говорим математически, трябва да казваме, че тя е с радиус такъв, че е равно отстояща от това, а точката си определена. Тоест, приема сметка да повторим обратно решението, но не е необходимо. Един етап изпуснахме. Изследването. Както казах, Аполони достатъчно подробно се е занимавал с тази тема, в резултат на което, от гледна точка на алтернативи и възможности, не е необходимо да го обсъждаме. По-скоро, понеже споменах изследване на то, колко Аполони е решил задачата, това ще бъде акцент. Значи, две неща споменах, които са от по-късно време, а именно Дъндериновата концепция и теоремата на Монш за писаната сфера. Споменах ги, но не бяха използвани. А Аполони достатъчно добре знае как да строи върху една и съща елипса, колкото си иска конуси. Върху една и съща хипербола също достатъчно количество. Следователно, категорично би могла да си построи Аполонивата си окръжност и в крайна сметка да реши по този начин задача. Според мене, той действително я е решил по този или по още по-добър начин. Поставя един проблем обаче. За него малко споделено, който не е с приятен привкус. Аргументът е бил съвременник и по искане на Аполони е бил отстранен от Александрия. С мотивацията, че не поддържа нивото на математиката. Аз се занимава с проблематика недостойна за академия. Наистина е приятен привкус, повтарям, но си има своето обяснение. Доколкото Аполони е чист, ефтиран математик. И той държи на геометрията като на божествен дар, на пиедестал не по-нисък от този на религията и се чувства като неин жрец. Следователно, тя е нещо,
чисто духовно, без каквато и да било връзка с материалния свят. И тя трябва да се поддържа така. А Ахмед е бил, освен математик, естествен изпитател и прекрасен инженер. За него математиката, освен това, е била и инструментариум. И нещо повече. На база наблюденията си, той се е връщал да доразвива математика. И двамата са имали страхотна интуиция, както казах. Но разликата е огромна. Аполоновите решения и трактати съдържат в себе си категорична абстрактна доказателственост. При Архимед това го няма. Там има бързо оперативно рецептурно решение. Не случайно избрах така да скицирам евентуалния Архимедов механизъм. При Аполон има усещането, че някой от доказателствата просто са паднали отгоре, защото са извън контекста на следване на решение. Тоест, действително, те са имали усещане за нещо, което е много по-от бъдещето, включително диференциално и интегрално смятане. Така че, въпросът е, защо не са го направили? Ами, отговорът е, че времето е налагало Аполония да постъпи по този начин. Като жрец на математиката, който да не допуска каквото и да било нейно оскверняване, корабляване или ерес, каквато всъщност до известна степен той набеждава, че Ахмед произвежда. Тогава, ако се върнем на тези решения, всъщност ние построихме няколко конуса, които обаче не са съвършени. Те са елиптични. Можем и да ни ги строим. Ама оттам нататък ние пък пуснахме произволно край и до, за да строим допирателните равнини. И в двата случая решението не може да бъде съвършено по мнението на Аполон. Доколкото да построиш нещо с линиите в ръгъл е освободено достатъчно едва след доста време. Тъй като тогава това са съвършените инструменти, които ти трябва да държиш и използваш съвършено, за да постигаш само съвършени форми. Твърде се рок строго изисква. Аполони при това положение, след като е постъпил така с Архимед, много е възможно да е бил достатъчно критичен и към себе си. И подобно решение да останало само на чернова. Оттам нататък, след като останало на чернова, библиотеката е горяла достатъчно брой пъти, съвсем логично е да се изгуби. Един последен аргумент в полза на последните избори. Вече все още сме по-точно казвам в Гърция и битува мнението, че гърците много нещо са направили, а не са открили акт. Как така? Ми по моя преценка напълно и съвсем са си го открили. Ако погледнем античните театри, и това са хоризонтални арки, които носят натоварването от свличането на пръста. Е, едва ли не имало някой път да се, че може да ги изправи? По същия начин, както да обърнеш хора, вече достатъчно съвършени плавателни съдове с наборен корпус. И като стъпиш отгоре, това ще издържи. Лично аз мисля, че са го знаели много добре, що не са използвали. Защото времето не им е давало тъй като. Тогавашно общество може да се нарече строго наредено и нормирано пространство. И не може да избегаш от камъна. По тази причина допълнително казвам, че по моя преценка Аполони си решил задачата само дето не е публикувал и тя е изчезнала някъде между друго. Така. Вече по-увеличено това. И благодаря за вниманието. Thank you.
изчерпателната, много интересната. Не само инженерка, но и философски лекция, исторически също интересна. Да, давам ви думата за изказване, въпроси, мнения. Имате думата да задайте въпроси, също така изказване, разбира се, празничен дух. Все пак не бива забравяш и събрани празнични съдения. Тази изчерпателна лекция е много интересна. След тази изчерпателна и интересна лекция, може да му благодариме. И мисля, че прекрасно се справи с задачата, която му беше поставена пред председателя. Професор Тодоров, защото напълно кратко, точно и неясно. Благодаря. Има ли други въпроси? Ами ако няма, давам думата пак до цен кочета. Преди да се видим на сторо, където ще имам удоволствие, където са много хора, които искам да благодаря, лично да го направя. Все пак на най-близките ви колеги или роднини, че ми дали каква време да се забавлявам с тази тема. Надявам се, че и на вас ви е било приятно. Друго обаче бих искал да поискам от вас по-скоро едно голямо извинение за всичкия ми характер, менталитет и така нататък. Просто понякога нещата се получават подобно на планиране. Не бива. Също така, да. И за извинение от моите студенти, когато не винаги съм бил преподавател на тяхното ниво. Просто обичам си ги и, както е казал Пикасо, човек цял живот се учи да бъде дете, те ми помагат в този път. Надявам се на всички нас. И накрая, разбира се, така, очевидно за моите най-близки, семейство, и за всички нас. Благодаря за вниманието. А, 3201. Ами това е висяло програма за всички, които са тук, ще има втора лекция, ще бъде по-добре и изчерпателно.